И така, мои скъпи фенове на YouTube канала ProCryptoGym, ако все още не сте се абонирали, след като изгледате това видео, вече ще разберете защо съм професионалист, специалист и криптоинвеститор. Не се занимавам само с стотинки, както казват някои хора. Така че надявам се, че ще го изгледате до края. Знаете, тук регистрация за Binance, Kos.tv, Telegram канала ми, електронната ми визитка FawcettPay. Отдолу са същите връзки и учи с мен, който иска да го уча и да му преподавам като установен специалист вече в България. Скоро ще направя видео с всички мои сертификати и постижения в инвестициите. За целта електронната визитка, знаете, бизнес карт. Така, BTC Ad Space. В един от последните епизоди от тук може да си направите регистрация. Знаете и за FawcettPay с един и същи имейл. Аз ще се логна тук в системата. Аз съм вече в своя акаунт. Имам доказателство за тегляне. Направил съм го във видео, два реферала, комисионната ми. Как може да депозирате и да теглите, това няма да навлизам в подробности. Но искам да ви покажа нещо интересно в този кран. Знаете, тук са менютата и различните възможности как да печелите. Ще клаймна своя бонус. Папая. 400 ще ми даде тук. До 430 достигнал съм прага от минимума, който мога да теглям. Всъщност сега няма да теглям. Тук на Surf Ads може да печелите още като изгледате тези реклами. И след това отиваме да ви покажа CryptoFlare, знаете, от онзи кран може да прехвърляте в този чрез FawcettPay. Тоест, вие реално инвестирате от една платформа на друга, без да ви трябва външна инвестиция, без да се притеснявате, че ще изгубите нещо. Тук виждате моите сатошита от лихва, които печеля. Тук са активните ми на този процент. След малко ще покажа как се инвестира и ставам по-крупен инвеститор. А не се занимавам само с стотинки, както казват всички, защото аз също обичам и да рискувам, като проуча едно нещо и вече да налея определена сума в самата система. Така, виждаме, нали, тук в момента съм 20-ти левел, топ лидер за България, с най-много голям екип на 25-то ниво. Ще покажа как взимам бонус. Ето тук от RefShare, знаете, 3 сатошита съм изкарал вътре в системата и отново ги инвестирам и те ще слезнат отдолу в тази сума за тези, които се страхуват и нещо се притесняват. Тази сума от тук може винаги да се отключи, да се изтегли, крана работи. Там сега е време да премина в своя портфел, ще рефрешна и виждаме тук в момента имам 231 долара, вау! Даже стоко в биткоин. Как може да печелите също и от FawcettPay? Ами веднага ви обяснявам супер лесно. Искам само преди да ви покажа възможности за печелене. Wallet. Виждаме. Тетър, TRC20, USDT, 0002. Запомнете тази сума, ще видите какво се случи накрая. Имаме Филет програма. Тук печеля от рефералите, без да правя нищо. Голям екип имам. Да, точно така. Тук може да си изтеглите бонусите. Ето, показвам ви. ТРЦ, Тетър, Уидрал. Така, връщам се отново. Тук сумата постоянно се пълни и расте. Абсолютно без риск, без страх. Pay to click.
Да не ви притеснява червено. Тук има реклами, които като ги изгледате, ще ви набъбне онази сума, която ви показах на дашборда. Pay to click. Виждате, изгледах всички реклами. Отивам да видя своя баланс. Ето, pay to click. Като свършат, може да рефрешвате през час, те идват отново. Ето, виждате. Така. Да видим какво се случва. Ето тук как сумата се променя абсолютно без риск. Постоянно печелите от реферали, от портфейла. Мисля, че е време за инвестиция. Виждате, биткойна. Копирам тази сума. Депозит. Тъй като крана и портфела са с един и същи имейл, подчертавам дебело с един и същи имейл, за да свържете системите. Ако са с различни, няма да се получат нещата. Виждате колко лесно ставам. Bitcoin, BTC, процес и готово. Ето ги и нашите сатошита. 852035. RefShare. Копирам тази сума и я поставям тук. И вече съм по-крупен инвеститор. Бих казал най-големия инвеститор за България на тази платформа с най-големия екип. С ръка на сърцето, без да се хваля ли. Тук имате калкулатор. Виждате какво се случва, когато инвестицията започне да работи на мега големи обороти. Ако вие сте мой приятел или колега или просто човек, който гледате за първи път това видео, моя YouTube канал може да се абонирате, знаете от камбанката да следите всичко за моя канал, да харесате видеото, да коментирате и да споделите в социалните мрежи, за да достигнем до повече хора. Да видят хората, че модерни пари и технологиите ни позволяват откъсти, без да се притесняваме дали имаме пари или не, че можем да правиме пари. Защото един ден изкуственият интелект, както виждаме всички се задава и става все по-развит, ще ни изместят и роботите и ние няма да има какво да работиме. Но аз мисля, че аз винаги ще правя пари, защото съм инвеститор и знам къде да завъртам числа. Но това е друга тема на разговор. Учи с мен. Тук може да натиснете и от бутона безплатна консултация да си запишете час с мен. За да видим какво имате нужда, от какво образование, какво искате и с какво мога да ви помогна и вие да печелите като мен и много по-големи суми да бъдете инвеститор в криптовалути. И не само. Благодаря за вниманието. Аз бях Ванко Джи. Желая успех на всички, не само тук, но и на борсите и на финансовите пазари. Мислете с главата си, не бъдете алчни. Постоянно учете от сутрин до вечер, следете информацията по каналите ми и като цяло достоверни, професионални, доказани източници във времето. И като за финал искам дебело да подчертая, че това не е финансов съвет и това, което показвам в това видео е като хоби и с образователна цел. Не искам да се чувствате задължени, че трябва да го правите също като мен или въобще да инвестирате. Може просто да го правите като хоби, да печелите някакви дребни сатошита на ден, от които, нали, без да се страхувате, за че нещо може да изгубите, може да правите задачките, които съм показал в по-старите видеа. Виждате, модерни пари става много силна поредица. Не само в България, в целия свят много хора ще следят все повече канала ми заради тази поредица и тази рубрика. Защото Ванко Джи е емблема, бранд, марка, име, хората като чуят. Това е човек, който от нищото, от бедност, от нулата прави нещо. От нищо нещо, така се каже.